Днеска точно между 2 и 4 сме на Йокохама. Но сега бяхме в мола и сега дойдохме малко на парка, ама страшно горещо. И затова сме до фонтана. Сай-чан, Мари-чан! Здрасти! Сай-чан! Не дей се наклонява, шапката ще влиза в лицето. Майни ще? Као, како ще? Мария е с червеното, сега е с зелените дрежки.